И както ви обещахме, е време да чуем гласа на опозицията по темата за номинациите за български еврокомисар, за бюджета на държавата. Ще говорим с депутата от БСП Румен Гечев. Както и за военната помощ, която се предвижда да бъде изпратена за Украина. Добро утро, господин Гечев. Добро утро. Да започнем, може би, с това, което най-малко може да коментирате, но за да имаме време за всичко останало. Двамата кандидати за еврокомисар, как ги определяте вие? Трябва ли някой да бъде, някой повече ли от другия, Илияна Иванова или Даниел Лорер, според вас, чисто като опозиция? Нека първо да кажем, че България продължава с цирковете в Европейския съюз, тъй като ние май сме единствената страна, която разиграваме комисията с непрекъснати оттегляния на различни български комисари. Един играе за председател, но не, друг не знаеше географията и го върнаха, писаха му двойка. Сега вижте в каква ситуация сме. Ние сме единствената страна, мисля, която праща двама кандидати. Тоест, някой друг да решава вместо България, кой ще бъде българския еврокомисар. Това е унизително и целият този цирк се разиграва, за да се спасяват имунитетите на определени хора. Нали разбирате, че това е изключително странно. Изведнъж трябва да занимаваме председател на Европейската комисия да изпитва двамата български кандидати и да реши кой да бъде представител. Сега аз не искам да казвам предварително кой ще бъде представител, но най-вероятно ще бъде от партията ГЕРБ, която е член на ЕНП. Не беше ли редно те да си излъчат номинация, след като не, Мария Габриел казвам, си беше това, до сега което на е нередно, че пак влизаме в Европейския съюз с българските циркове, които се разиграват, за да си решават лични проблеми лидерите на така наречената управляваща, аз не знам как да я нарека, коалиция. Да кажем, търкалящата се в борба коалиция. Господин Гечев, с какво си обяснявате това, че партньорите в това управление не се разбраха за една обща номинация за еврокомисар? Първо, това не са партньори. Това са съдействащи две страни. Какво значи партньори? Партньори значи, че имат общи цели. Условно ги наричаме партньори, защото и ние не знаем как да ги наричаме. Ясно, трудно да ви кажа в момента, ще намеря категория, защото какви партньори са, след като те всеки ден обясняват, те казват, че си нямат доверие, нали така? Това вие, са техните думи. Вие двамата водещи, ако си нямате доверие, дали се получи добро предаване? Очевидно си имате доверие, за да водите предаването сутрин. Така че това са пак някакви български политически циркове. Никакви партньори не са. Те имат общи интереси и виждате, че всеки ден гласуванията показват, че те се страхуват двете партии от съдебни процеси на техни лидери, правят всичко възможно да блокират работата на комисиите по тези въпроси и не занимават с някакви циркове сега с двама кандидати, пет кандидати, които да запълват времето само и само българите да не се занимават с същинските проблеми. Добре, оставяме еврокомисарите на страна. Да поговорим малко и за другите важни неща, които се случват. Ето сега министърът на отбраната, професор Тодор Тагарев, заедно с академик Николай Денков, премиерът отиват на среща в НАТО и там ще говорят за военната помощ за Украина и за оръжието. Нещо, което вие сте категорично против. Защо? Ние сме категорично против, тъй като ние считаме, че тези проблеми трябва да се решават с мирни средства. Когато се нарушават мирните средства, се стига до война. Да припомня се пак, трябва да сме балансирани в анализите, но Украина отказа да изпълни минските споразумения. Да припомним на зрителите, че те бяха подкрепени с подписите на президента на Република Франция Оланд и на канцлера на Германия Меркел. Господин Зеленски, президента на Украина, не изпълни тези споразумения и нали не сме деца. Той не ги е изпълнил, тъй като някой друг по-голям батко, а това са Съединените американски щати, са му казали да не ги изпълнява. Иначе няма такъв президент, който няма да изпълни споразумение, подписано от двете водещи страни на Европейския съюз, плюс още един подпис споразумението на Швейцария. Те не изпълниха споразумението, избиха 14 000 украински граждани, етнически руснаци, по данни на ОНЕ. 14 000 бяха убити от 2014 година. И всъщност, въпреки всички усилия, вкараха Украина и Русия във война, за да изпълняват чужди интереси. И ние, България, какво трябва да правим в тая война? Откъде на къде едно противопоставяне, очевидно, не само според нас, между Съединените щати и Русия, ние трябва да участваме с икономически загуби. А както виждате и както предупреждавахме, постепенно на чаш по лъжичка почва да ни подготвят и за други участия, въпреки декларациите на министърът на отбраната сега. Така че новият министър на отбраната е много агресивно настроен. Неговите така предварителни биографични данни и други показват, че той съвсем ясно се е определил за кого работи.
Въпросът е дали българските министри и правителство ще работят за интересите на България. Но те нали казват, че подписват само един договор, който Европа е инициирал, така да кажа, и ние като част от европейското семейство трябва е хубаво и ние да се подпишем под този документ. Значи, първо, този договор няма пряко толкова с европейското семейство. Той има общо с Съединените американски щати и европейците, които ще изпълняват. Това не е ли европейска инициатива за снарядите за Украина? Европейска инициатива и друг път сме казвали, ама ние европейците, какво става? Ние защо реагираме различно, след като имаше избиване на стотици хиляди хора в Ирак? Вие забравихте ли, зрителите? А Сирия? А Либия? А смешната, трагикомичната история с Афганистан, когато американската армия по нечестина посъзена. Кажете ни, какво реално нас ни въвлича в войната, ако дадем тези оръжия, тези снаряди Европа, за Украина? Защо Европа? Защо нашите партньори, първи въпрос е, реагират различно на убийствата на стотици хиляди жени и деца до нас, в Близкия изток, или избиха 1500 души и събориха телевизията в Белград? Не е ли ви странно, че изведнъж, само за определен случай, изведнъж цяла Европа се заинтересува и вкарва България? Какво правят западноевропейските страни? Какво ги касае тях това? Те, освен това, Съединените американски щати, нашите партньори от НАТО, те какво правят там? Те печелят ли икономически? Те прехвърлиха ли евтините ресурси от Русия енергийни към Китай и Индия? Прехвърлиха ги. Те внасят ли от Индия сега петрол, руски през Индия? Внасят, тъй като статистиката показва, че щатите главоломно увеличават вноса на петролни продукти от Индия, която, както знаете, не произвежда такива количества петрол. И какво направиха? Лишиха ни нас Европейския съюз от евтините енергийни ресурси и хоп, новите фактури на втешнения газ от Съединените щати и други страни. България какво ще спечели? Между прочим и Европа какво ще спечели? Аз гледам данните сега. Ми чета, инфлацията в Русия е по-ниска, отколкото в еврозоната. Ами пазара на Русия в магазините и супермаркетите си е стабилен и нямат никакви проблеми. Ами какво стана с сриването на рублата и съсипването икономически на Русия? Ми рублата си стои там, където е. Еми, добре казвате, господин Гечев. Икономическите загуби на нас, на европейците, са по-големи. Тоест, това, което ни се обясняваше, как ще рухне руската икономика за две седмици, три, как свършвали ракетите, как... Това са разкази за деца от детската градина. Нищо такова не се случва, което означава, че те искат да включат България в продължаваща ескалация на напрежението, което няма да ни донесе нищо добро. Казвате фактури, казвате инфлация, нашата разходка по темите продължава, стигаме до бюджета на България. Казвам до статистиката. Така, и точно за това правя препратката, стигаме към бюджета на държавата. Да. Само преди два дни отидохте във финансовото министерство, чухте от Асен Василев проекто бюджета. Как ви се стори той? 3% дефицит, но пък социалните плащания се запазват. Трябва да сте доволни ви от БСП. Така, значи първо за сега не правят изключение българските медии и медиите отразяват това, което става в обществото. Това е напълно правилно. Но за сега сценария на управляващите да ни бутат към някакъв показател, който сега всеки българин, кой чул, не дочул, тия 3% станаха някакво фантастично число. Ми да ви кажа като професор по макроикономика и икономическа политика, преподавал в университети в различни континенти и страни. Няма такава класация. Никъде по света няма класация на страните за бюджетния дефицит. Значи бюджетният дефицит е първо един от многото показатели. Никакъв смисъл няма една страна, ако има нисък дефицит и народът умира от глад. Ма никакво значение. Да не се сравняваме с Германия, с Португалия, с Испания, да видим Румъния. Съседната страна Румъния допреди 3-4 години поддържаше дефицити 7-8-9% от брутния вътрешен продукт, дефицит. Обаче поддържаше растеж от 5-7% в реално изражение. Румънците имат по-високи пенсии, значително по-висока средна работна заплата, по-висока минимална заплата, по-голям брутен вътрешен продукт на човек от населението. Какво от това, че дефицита ни ще бъде 3%, намаляваме си капиталните разходи? Какво ни казвате? Това е нереалистично да имаме такъв дефицит 3%, така ли? Не, това, което обясняваме, че бюджетният дефицит, по принцип, ако е 3%, а не е 7%, изглежда, че е по-добре. Но това не е достатъчен извод. Икономистите и хората питат какъв ми е жизненият стандарт. Вие не можете да кажете на, примерно, един град в България, който има общинска болница. И като намалява средствата за здравеопазване, какво ще кажем на хората? Вие боледувате, може и да умрете, обаче дефицитът е 3%, няма да се притеснявате. Вижте, във всяка страна се решават въпросите. Първо, стигат ли средствата за капиталови разходи и икономически растеж? Има ли връзка този бюджет с растежа? И ние твърдим, че има недостатъчна връзка, тъй като намаляват се капиталови разходи, те са заложени, между прочим, ниски и за следващата година. Не са използват европейските средства. Ще ви дам един пример. Дефицита сега ще слезне на 3%. Добре.
И знаете ли каква е една от основните причини дефицита да е нисък? Че не сме усвоили средствата на Европейския съюз, ПВУ, по програмата за възстановяване и устойчивост. Плана за възстановяване, да. Давам ви един пример. Тоест да ръкопляскаме, е, там очакваме българите, втория транш, нали? Разбрахме, че втория транш до края на годината. Европейския съюз не сме използвали техните средства и не сме съфинансирали наши средства, т.е. парите не са влезнали в българската икономика, но отчитаме нисък бюджетен дефицит. Ми това по-скоро е трагедия, то не е плюс. Така че бюджетният дефицит е важен. Ние трябва да се движим около нормите на дефицита. Но да не ни пробутват само дефицита 3%, защото те са си поставили някаква политическа цел. Че живи или умрели, ние трябва да влизаме в еврозоната до година. Ма чакайте малко. Къде е казано, че ние трябва да починиме жизненият стандарт на България, трябва да изпълняваме външнополитически поръчки и да вкарват в България, в тази месомелачка, само и само да поддържаме някакъв дефицит, за да сме били приети в еврозоната. Вижте, че за България създават специални условия. Ето сега говорихте с колеги преди малко за Шенген. Специално България сега ще я приемат на две стъпки, като бабно развиваща се. На два етапа. Първата господин Киримечев каза, че това е нещо, което е било предложено преди време и че реално е добър вариант за България. Да, това е добър вариант, смисъл по-добре е на две стъпки, отколкото нула. Защото по Шенген ние нямаме различни виждания. Шенген е важен за българския бизнес. Но ви казвам, че към нас те имат определено отношение. Еврозоната също. Те ни накараха да припомня България да влезе първо в банков съюз и след това в еврозоната да влезем в чакалнята. Всички останали страни беше обратното. Тоест към България се подхожда по определен специален начин и затова не са виновни нашите партньори. Казате, да, обаче, господин Гечев, хората, които ни гледат сега, няма ли да си кажат, ето добре, пенсиите от 1 юли ще бъдат индексирани с 12% по така швейцарското правило. Медицинските сестри, лекарите ще получат повече пари, казва го Асен Василев. След това имаше увеличение предвидено и на учителските заплати. Това правителство уж прави нещо, за да вдигне заплатите. Защо пък вие не сте доволни, като явно има мерки за хората? Значи, първо да кажем, това правителство не вдига нищо, да обясним на зрителите. 12% са определени от тройната коалиция преди 15 години. Така че швейцарското правило означава, да кажем на зрителите, да припомним, че се коригират пенсиите с процента на инфлация. Точно. И сега дайте да сметнем. Не е нужно човек да е професор. Миналата година инфлацията колко беше? Не беше ли към 15%? Тая година колко ще бъде инфлацията е заложена? Под 10%, 7,8%. 7,8%. Хайде сега с вас двамата да събереме 15,7% и колко прави? Нещо ако бъркаме 22%. Така. А с колко се увеличават пенсиите? 12%. Добър ден. Добре, обаче не ли се вижда някаква разлика? Че всъщност швейцарското правило, който да го прилага, то е закъсняващо. Тоест, прямо на трупаната инфлация се правят корекции. С една дума. Значи това, че се въвеждат решения от предишни правителства, не от това, то ги изпълнява. Доходите всъщност, покупателната способност на българските пенсионери и всички, които са на фиксирани заплащания, ще бъде по-малко. Господин Гечев, ще чуем ли предложения от БСП между двете четения на бюджета? Предложения, ами, които да бъдат коригирани. Какви но, ще бъдат предложенията, но, конкретно имаме, ни кажете? Ще ви кажа нещо, като говорихме за Европа и за България. Ние ще предложим, обаче в българските бюджети от много години, не само това правителство, има разминаване с европейските практики. Те са две. Първо, това, което ме притесни, аз го споделих с господин Василев, е, че това правителство продължава политиката и на ГЕРБ. Те ще поддържат делът на бюджета на България в брутния вътрешен продукт, ще се задържа около 40% от брутния вътрешен продукт. Да обясня на хората, средно в еврозоната и в Европа е 50%, а даже развити икономики, като Франция, вижте, е 59%. Каква е тая разлика от 10% средно? Ми това са 18 милиарда лева, не минават през българския бюджет всяка година. Давате ли си сметка 18 милиарда лева? Какво би означавало за българската наука, за образованието, за медицината? Дайте ни конкретните предложения, които ще чуем от БСП. И нашето предложение на първо четене отново ще повторим, че ние от БСП искаме България да прави бюджет европейски, защото ако ще гледаме Европа, дайте да видим каква е европейски. Но какво означава европейски бюджет? Да. По-висока минимална работна заплата или 30% увеличение на медиците? Минималната работна заплата трябва да расте. Пенсиите трябва да растат с по-голям темп. Но за да стане всичко това, ние не искаме това да става за сметка само на дългове или на дефицити, които водят един от вариантите към дълговете, тъй като има и други решения.
Но ние искаме икономически растеж, защото сме поставили въпроса много пъти. Добре е известно, че най-добрата социална политика е да има растеж на българската икономика. Този бюджет, твърдим, не ние. Статистиката показва. Той няма силна, достатъчна връзка с развитие на българската икономика, защото другите страни от Европейския съюз, когато си балансират бюджета и си осигуряват плащанията. Разбрахме, бюджетът продължава да бъде тема и бюджета, в парламента. Как бюджетните пари стимулират българската икономика, а ние не стимулираме достатъчно и ще си останем последни, защото, да кажа още едно изречение по този въпрос. Точно 10 секунди, господин Гечев, сравнявам с Румъния техните политики, техните виждания, не само по бюджетния дефицит, това не ги притеснява толкова. Те са се фокусирали върху икономическия растеж и реализацията на този бюджет така и следващата година, към момента, ние изоставаме от Румъния още повече. Това е. Разбрахме. Дебата ще продължи в залата.